Здравейте, аз съм Шарокекс и както виждате не си играме GTA 5 синглплеер. В този епизод, как сте видяли от заглавието, може би не знам как ще го кръсам. Ще ви покажа Native Trainer, само че Enchanted, който е подобрена версия на обикновеният, който до сега аз използвах, именно за тези, които не знаят, това е мода, с който си включвам God мода, оръжия, които в момента имам и такива простоти, да лета, да не ме гони полиция и такива неща. Днес ще разбираме подобрената версия, която не знам кога е излезла, но ето е и нея. Какво знам за нея, че трябва много да внимаваме от началото, понеже има изключително много hotkey и, например, с F не знам точно какво става, не се, понеже си изключих камерата, понеже обърках копчето, по-скоро успях целия клип, не само камерата. Трябва изключително много да внимаваме какво натискаме, понеже си нямам идея кой бутон за какво е и не ми се иска да знам като си имам това меню. Първо разбираме, че имаме някаква подобрена версия на скиновете, както виждате, да. Отделени са ни животни, НПС-та, да си модифицирам сегашния скин, да си ресна скина, да си модифай на тия около мен, но това не ни трябва. Добре, да видим сега Animals. Виждате как са подредени. Надолу само, това е хубаво. Не всъщност с 4 и 6 се сменява на ляво надясно. Съответно другите менюта. Добре, как го казах, другите менюта. Killer Whale, вау. Mountain Lion. Пудел. Добре, няма да се прави животно, да речем, ай ще направим не риба, кокошчица ще направим. Ето какво става, ставаме си кокошчица, работи си перфектно мочето поне сега. Някой плеер, Франклин, да, това са си обикновените. НПС-та си нямам идея точно какви са. Вау, колко много НПС-та има. Бизнес. Каргай. Чефа го знам. Рапърче, полицай, някакъв мъж, който прича на жена, Девин, който май е от историята, това май е гмуркач или колоездач, може би, за летището някаква жена, what the fuck, тук още една по-готина жена, това някакъв worker, factory worker, добре, по-скоро ми прича на доктор. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Мъзнини по екрана. Сланини. Oh my god. What the fuck is that? Добре, чай сега. Player options съм влезнал. Добре, player. Player skin. И да, НПС-тата. О, господи. Та поне облечена. Какви са тия, бе? Мале, какви са ги добавили някакви... И това се нарича фризьор. Браво на него. И Хънтер, който много ме кефи, да и преди го показах Хънтера. Не, то много готино изглежда. С тия обувки направо. Това не че са обувки, де. За плуването това. Няма значение. Също така, да видиме, да си реснеме скина, да речеме, кой бяхме, Майкъл бяхме, да, ето реснени го. И може да си го модифицираме, като му сложиме съответно брада, който аз не обичам. Имаме шапки, по-скоро това е коса, горнище, което не искам да сменям. Някакви аксесуари за невидими крака. Някакви други аксесуари, които... това не знам какво е. Тук някакви други аксесуари. Това са готините неща, хора. Така че може да справим на килъри. И някакви още по-големи простоти, които са добавили. Тук има някакви други неща, които си нямам идея какви са. Тук яките, които обаче не се виждат, не знам защо, нямам идея защо. И да, значи може да си клирнем скинчето, ето по този начин, който е по-лесно от миналия път. Също така може да се хилваме от тук, може да си добавяме колкото си искаме пари, съответно 10 милиона е най-много, няма да го правим. Опа, чайца, върнах назад. Може да си вдигаме wanted левела така, много по-лесно е, със сигурност, това е много готино. Фриз wanted level може да си го фризна на нулата, само че не ми дава на нулата, не знам защо.
А може да си го фризна по-скоро на някое друго на нулата, обаче не мога. Neverland е за това да не ни гони. Непобедими, полист игнори, което значи, че няма идея какво е това. Все едно Neverland би трябвало да бъде. Everyone ignores you. Еми, сега ще разберем дали everyone... Май наистина everyone ignores me. Не, по-скоро не ме игнорират чак толкова. Все пак ми обръщат някакво внимание. Ultimate Ability, това си пък нямам идея, това преди го нямаше и не знам какво е точно. Също така има втора страница, където има Noiseless, безшумни, което значи не издаваме никакъв шум. Fast Run, да видим колко сме бързи, бе. Брррррр, майко, ще скъса мадъра. Супер джъмп. Тук вече хора са добавили Invisibility-то. Най-накрая дочаках да видя това Invisibility. Ох, невидим съм, да, най-накрая. Имаме супер джъмп. Бррррр, тия са гопнали много, бе. Как се ударя? Не се ударих. Дрънк. О, света ми, хора. Изчезва ми пред очите. О, fuck my life. Не съм чак толкова пиян. Или съм? Спокойно, Night Vision. О, Night Vision по време на деня не е хубаво. Виждаме само такова. Как беше това, бе, господи, забравих го. Абе, да речем, виждаме само организми. Такова. Избява ми думата, много гадно. Няма значение. Тук има някакви animations, които аз без как подминах. Чайте, няма пивам тук да не разбазикам нещо, че си нямам идея от тия animations. Имаме някакви телепорти. To last vehicle. No vehicle found, добре. Safe house, landmarks, които не ни интересуват. Underwater, интериори някакви имаме тук 1000. Тук имаме гаража, е с 10 коли. Съответно, си хода в Safe house на Тревор, да речем. О, не, да фак, в селото ме изпрати. Jesus. Так, кочина тука. Никой няма харесва. Имаме weapons, съответно индивидуални weapons. Това е много готино, понеже го добавиха, преди го нямаше, преди всичките оръжия, което е много тъпо. Infinity Ammo, Infinity парашути, което не знам защо са го добавили. No Reload, Fire Ammo, съответно като стреляте да гори. Explosive Ammo да гърми, Explosive мере като удряте да... да гърми и Vehicle Rockets, което може да стреляте ракети от колите. След това колите, които сега ще ви покажа какво са добавили, но това е много готино. Чай сега, да речем спортни. Виждате, отстрани може да видите как изглежда колата. Това направо ме много изкеви като го видях. Просто невероятно. Гледайте просто, отстрани може да си гледате колите и добавили са ги по разпределение, както виждате, индустриални, супер коли тук, офроуд, абсолютно всичко е подредено. Даже може да си караме тази, която е извънземната кола и се намира по много лесен начин. АТВ-та, тук тази с отгоре на покрива, картещицата или там каквото е. Всичко може да си видите просто. Има SUVs, които са, не знам, просто никой не ги купува тия. Компактните, където само... ето копантото, добре, ще да кажа, не съм го видял. Самолети, абсолютно всички самолети имате, само не знам, това е новия Голдена. Да, ето го и него. Голдена, който струва 10 милиона в онлайна. И аз чурих лично дали си го купувам, но не мислих. По-скоро размислих. Понеже няма смисъл да даме пари. Може да си спамвате тези гигантски неща и да си ги карате. Абе, абсолютно всичко просто и изключително по абсолютно готин начин. Изключително готин начин. Се обърка 1000 пъти. Може да си сейфваме, може да си ги фиксваме, да клинваме. Което обаче не мисля, че е нужно. Paint меню, тук може да си пейнтваме абсолютно всичко. Дъртле, това пак какво е? Аха, да бъде покрито с земя, добре. Хванах моцаката. Може да си ги модифицирате, да правите абсолютно всичко, да ги тунинговате на макс, да сложите All Platform Updates на тази кола. Не знам дали има апдейти. Майче има.
Да, чува се някакво превключване по-различно. С едно турбо. Да не се чупи никога колата. Което не знам как точно се използва. No fouling, да не изкачаме. Би трябвало да бъде това, я видиме. Чай сега. Не е това начин. Don't wear helmet, spawn into vehicle. Някакви прости speed boost. Който е с 9, който не знае. Мале. Extra power, някаква допълнителна сила. Която си нямам идея каква е. What the fuck? О, мага. Door control. О, мага. Бах, ти опнатото са го направили. Тя вече прекалиха. Така, продължаваме нататък World Moon Gravity, съответно като подобно на това. Добре, Moon Gravity-то не е това. Това по-скоро е с колите Moon Gravity-то, да. No pedestrians, no traffic, random cops и такива тези са си включени. Time, съответно, можем с 5 минути. Това вече е някаква простотия. Може да си сменяме дните назад, напред, да връщаме времето, което е супер. Clock pause, може да си паузаме така. Game speed може по-бързо да направим да тече по-бавно, което ще ни помага. Тук имаме да хайднеме худа, което изключително улеснява, когато снимам да си правят тумнелите след това. Има options от самия тренер, които не ме интересуват. И да си рестеме всички настройки, съответно, ако сме пипали нещо. И да, хора, ако ви изкефил мочето, ще има линк в описанието, ще може да си го стелите и да му се накефите на синглплеера. За онлайна не съм сигурен дали работи все още, но може да си проверите. И да, това беше всичко този клип, надявам се да ви хареса, ако е така, харесайте го, след един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Борич бях с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!